Здравейте! Днес пак искам да върна темата за вината. Вината е една пак от най-болезнените емоции, която, както казахме, има разлика от срама, само в това, че се чувстваме виновни за определени наши действия и постъпки, докато срамът е това, че чувството, че всъщност самите ние не ставаме. Вината е, че постъпките ни не са правилни, а срама, че ние като личност не сме окей. И двете са ужасно болезнени и тежки емоции за преживяване на душата, но е важно да ги познаваме, да си ги признаваме, да можем да се отпускаме в тях, да ги пускаме да минават и да си заминават. Да не бягаме и да не се борим срещу тях. Това е важно. За вината ключовото е, че как можем да избегнем. Това е, когато сме сигурни и осъзнати в нашия ден, че правим най-доброто, на което сме способни. Защото, вярвайки, че това е така и старайки се това да бъде така, във всеки един момент, няма как да сме виновни, защото сме направили каквото сме могли в този момент. Понякога можем да не можем много да сме в пълния си капацитет, защото сме болни, изморени, по някаква причина неразположени. Но друг път пък сме по-енергични, възможностите са ни по-големи, можем повече. Така че, правейки най-доброто, на което сме способни в дадения момент и ситуация, изключва вината. Защото как да се чувствам виновна, като знам, че съм дала най-доброто, което мога? Няма как. Колкото и да има хора, които да те сочат с пръсти, ти си такава, онакава, ти правиш това, ти правиш онова. Окей, всеки има право на своята истина и на своя поглед над нещата, но това не означава, че трябва да бъде това е моя истина. Моята истина е различна. Разбира се, е важно в своя ден, правейки най-доброто, на което сме способни, да съобразяваме това с чувствата нашите и тези на другите. Защото вътрешно ние знаем кое е добро за нас и за другите. И няма как да скочим и да обидим някой, да го пренизим и унижаваме и след това да кажем, че сме направили най-доброто, което сме могли. Не сме направили най-доброто, което сме могли. Ако се изпуснем нервите, изпаднем в буен гняв, който не можем да сдържим, тогава да. Тогава сме направили най-доброто, което можем. Просто не сме успяли да въздържим гнева си. Можем да съжаляваме, но вината по-скоро може също така много бързо да се справим с нея, поемайки отговорност. Ето, в една такава ситуация, в която сме си пуснали нервите си, не сме могли да сдържим гнева си и сме го изразили върху човек, който не го е заслужил, поемаме отговорност. Признаваме го. Признаваме, че сме прекалили, че не сме загубили контрол. Извиняваме се и питаме какво мога да направя за теб, за да се почувстваш сега по-добре. Това е. Вината няма смисъл да стоим и да страдаме от вина. Там трябва да действаме. Там трябва да поемем отговорност, за да я решим. И общо взето пък хората, които не могат да чувстват вина и не са способни на това, те са с антисоциалното разстройство, наричаме ги още психопати. Те не чувстват вина. Можем да ги сочим с пръст и да кажем, ти си виновен за това, ти си виновен за това. Но те няма да го почувстват. Така че, общо взето, който чувства вина, всъщност е човек, който има чувства, който е емпат и който е добър човек. Така че, чувствайки се виновен за нещо, знай, че преди всичко ти си добър човек.
Заедно можем да се справяме с тези трудности и да вървим напред към това да ставаме все по-осъзнати и да повишаваме нашите вибрации. Свърши се с мен, ще се радвам да бъдем заедно по пътя.